Здравейте, приятели! И нещо аз ще разопаковам пратка, която ще ви обясня за какво е, затова айде започваме това видео. Така, това е пратката с ножа ми и ще видя откъде се отваря. Супер! Открих, самото трябва е тук. Няма си показвам адреса. Точно аз го вземам друго място. И той пак и отстрани е такова. Майко ми, толкова много паковани за нищо. И да, това е букса за зареждане за телефон Redmi Note 13 5G. Затова това е нещо като подсказване за следващото нещо, което ще поправим. Очаквайте, скоро ще има нещо като премиера, където ще поправям iPhone 14 Pro Max. Естествено, ако поискам да го купя с части и такива неща. Но, да. Тук слагам пратката. С това очаквайте, това беше просто подготовка да ви покажа от бързо отваряне на тази част за телефона. Затова ще ви кажа, очаквайте скоро видео, където ще поправим буксата на телефон Redmi Note 13 и този телефон ще бъде на баща ми. Затова очаквайте ново видео, където ще поправим телефона. И още нови видеа идват скоро, затова ги очаквайте. Затова благодаря, че абонирате на канала, за да очаквате новите видеа, които идват скоро. Чао!